Книга е преведена от арабски на много езици, някои от които са английски, френски, руски и немски. Всеотдайност. Това скромно усилие е посветено на тези, които са ангажирани с пламенно усилие да търсят истината. Въведение. Скъпи читателю, представям ви с това скромно усилие за истината. Това е книга, която е резултат от дългото ми търсене на истината в различни източници, с пълна свобода от предразсъдъци и чрез изследване, четене, анализ и сравнение. Книгата е за истината, която ще донесе щастие на цялото човечество, истината, която е свободно достъпна за хора от всички сфери на живота. Моля, продължете с четенето му, може би там ще намерите истината. Съдържание. 1. Съобщението, част 1. Послание, адресирано до всички търсачи на истината. 2. Съобщението, част 2. Истината, която открих. 3. Съобщението, трета част, истината и къде я намерих. 4. Съобщението, част 4. Подробности за истината, която открих. Съобщението, част 1. Послание към всички търсачи на истината. Това послание е адресирано до всеки търсач на истината на земята, който преследва щастието и сигурността. Това послание е адресирано до всички останали хора по света, които, въпреки че са различни от мен, са обект на моето признание и уважение, тъй като в крайна сметка всички сме произлезли от един и същ произход. Някога имахме едни и същи родители, които, след като напуснаха рая и дойдоха на земята, споделяха същия външен вид, същия език и същата култура. Въпреки това, поради различията в средите на географските местоположения, ние станахме различни по отношение на цвят, външен вид и език, но останахме същите по отношение на ума, сърцето и душата. Посланието ми ще се хареса на сърцето и душата, тъй като те, а не външният вид, са целите на посланието, които имат значение, когато разглеждаме стойността на хората. Това е послание, адресирано до онези, на които е отказан достъп до истината, въпреки че са обитатели на същата тази наша земя, където дългите разстояния са съкратени, бариерите са премахнати и интересите са се припокриват, където споделяме един и същи въздух и едни и същи светлината на луната и слънцето, и където можем да наблюдаваме случващото се в един свят, в който комуникацията и познаването на културата на другия са станали по-лесни за нас, сякаш цялото човечество се е събрало в една стая, докато сме в нашата спалня, под дърво в африканска джунгла или във високи сгради в Америка. Въпреки че най-новите технологични постижения улесниха комуникацията в голяма степен и постигнаха виртуална близост помежду ни, ние оставаме в противоречие по отношение на мисли и чувства и също така оставаме в остра нужда от общ източник на увереност. Ние все още се нуждаем от онези неща, които биха подхранвали душите ни след нас, задоволили нашите физически нужди. Ние не се нуждаем от сегашното състояние на убежище, измама, убийства, арогантност, смут, алчност и егоизъм. Сегашното състояние на нещата не е подходящо за нас поради факта, че сме станали интелектуално зрели и материално напреднали поради увеличаването на процента на образование, взаимната аудиовизуална култура, преобладаваща в целия свят и нивото на цивилизация, което сме достигнали. Жалко е, че колкото повече напредък постига човек по отношение на мисълта и интелекта, толкова повече регресия прави той по отношение на отношението към другите хора, факт, който се отразява в потисничеството, деградацията и липсата на зачитане на светостта на човека живот. Жалко е, че човек е успял да развие компютъра, мобилния телефон и интернет и да кацне на луната, но не е успял да осигури за себе си и за създанията наоколо, особено за хората, достоен живот, основан на справедливост и равенство, в които хората могат да се превъзхождат един друг само с добри дела, които биха помогнали за развитието на земята, за разрешаване на нейните проблеми и за спасяването и кратко от всяко потенциално бедствие. Ако сме убедени, че има нужда да коригираме ситуацията и имаме нужда от общ фактор, който да обедини сърцата и умовете ни, тогава нека заедно започнем да търсим средствата, чрез които можем да постигнем тази цел. Къде можем да намерим необходимите средства? Дали е в Тората, Евангелието, Тората и Евангелието заедно, Корана или теориите и твърденията на емислителите? Трябва да се посветим на търсенето на истината, без да бъдем засегнати от предразсъдъците си или да блокираме умовете си, като настояваме да се придържаме към наследството на нашите предшественици. Нашата вечно търсена цел трябва да бъде истината, която обединява,
укрепва и е причина за щастие за всички нас, истината, според която земята е дом за цялото човечество и вършенето на добри дела е нашето общо верою, което е удобно за всички и спазването на които води до сигурност и спокойствие. Затова умолявам всички, които се интересуват от търсенето на истината, да излязат с предложенията и решенията си, за да можем да изясним нещата по отношение на нашите мрачни настоящи условия и да предотвратим евентуално мрачно бъдеще. Нека започнем сега. Точно както другите продължават да търсят истината в различни източници, аз също продължих да я търся, без да подкрепям някаква конкретна идеология. Като проучвам, чета, анализирам и сравнявам. Крайният продукт на моето търсене е тази статия, която се надявам да съдържа обекта на нашето упорито преследване. Това е послание, адресирано до всеки, който търси истината в среда, доминирана от потисничество и където хората са дезориентирани и затънали в блато. Може би те биха могли да намерят истината, която да ги избави от това затруднение. Преследване. Това е послание, адресирано до всеки, който търси истината в среда, доминирана от потисничество и където хората са дезориентирани и затънали в блато. Може би те биха могли да намерят истината, която да ги избави от това затруднение. Дискриминация или егоизъм. Това е истината, според която хората се оценяват по полезните им идеи и постижения. Ако ме попитате как стигнах до тази истина, която отговаря на нормите на Вселената, бих казал, че я разбрах след продължително търсене и след дълго размишление. Реших да потърся истината, след като се убедих, че след като премахнаха физическите бариери, хората трябва да постигнат близост и заедно да намерят храна за душата, след като техните материалистични нужди са били пренаситени. Крайно време е хората да се опитат да постигнат сигурност и стабилност, след като вълнението е царяло. Крайно време е да осъзнаят просперитета и лукса, след като богатството е монополизирано от богатите и от мултинационалните компании и след като те са разделени на различни класи според факторите цвят, раса и богатство.